Здравейте, гледате часът на Милен Цветков, 6 май. Така, към нас се обърнаха хората от организация Sapienos. Правилно? Sapiens. Тук моите хора са допуснали някаква грешка. И казаха, ние искаме да докажем, че гадателите, екстрасенсите и всякакви хора от подобен род нямат абсолютно никакви способности и лъжат хората. Ние веднага събрахме феномени, ясновидци, лечители от едната страна и хората от организацията от другата страна. Е, тия ще те изядат така, като те гледам, ти си доста крехка дама. А? Успокойте за мен. Да не се безпокоя. Само да кажа, че ние не казваме, че те нямат никакви способности. Просто казваме, че не са свръхестествени, не са паранормални. Има естествени обяснения за техните способности. Какви са техните способности според вас? Ами, има си специални техники, които те използват. Или, хайде да не казвам, че те използват тези техники умишлено. Но хората, които, примерно, решават да ги имитират и да се правят на екстрасенси, много добре владеят разни техники. Например, студено четене. Когато почват да говорят много за, например, основни теми, които интересуват хората. Любов, кариера, пари, семейство, здраве и така нататък. Какво е това студено четене? Ами, те нямат никак, те не ви познават, но почват да ви познават, почват да гадаят. Да ви опознават. Да, и примерно казват нещо от сорта, но в момента изпитвате финансови затруднения и на много хора тази лампичка им светва и продължава. И започват да се привиждат като обект на това, което тези хора твърдят. Да, и така ли да разбирам? Нека да чуя, Любен. Общо взето за тази техника, нека само да кажа, че има и топло четене и горещо четене. Ако... Това ли са всичките техники? Значи, топло, студено и горещо четене? Сега ще поясня какво означава те. Добре. Студеното четене е когато нямате никаква представа, нямате никаква информация за човека, но започвате да стреляте на посоки. И общото разчитате на това, че човек срещу вас ще кооперира. Тоест, той вярва, че вие имате някакви способности и вие или по изражението му, или по начина, по който реагира като цяло, или с думи на това, което му казвате. Примерно започвате да му казвате, ами, може би се интересувате от музика или... Добре, окей, вървите в някаква посока, стреляйки... Да, и когато учите нещо, нали, когато разберете и тогава стеснявате вече посоката и започвате само в тази посока да... Кое четене беше това, за което говорим в момента? Това е студеното. Това е студеното. Да. Добре. Топло и горещо има, така ли? Топлото четене е когато се казват неща, които е много вероятно да са верни за доста хора. Например, казвате това, което и Мерил каза, нали, обикновено на хората се интересуват от такива стандартни неща. Ако има някой тинейджер и му кажете... Ех, тези любовни истории не те оставят на мира. Ами, много е вероятно да, нали, да има някакво попадение. Да се отнася към него. Да, защото единият вариант в момента да има някаква любовна история, която тече. Тогава ще се отнася. Другия вариант е скоро да има, тогава пак ще се отнася. Третия вариант е да няма възможност да има приятел или приятелка и тогава пак ще се отнася за него. Това нещо. Нали, това така, това е топлото четене. И горещо четене. Горещо четене, това вече първите да не са свързани с измама, докато горещо четене е свързано с някакъв вид измама. Тоест, предварително се събира информация специално за даден човек. Нали, има и такива документарни случаи. И тя се представя на човека все едно била отгатната и нали, той се впечатлява много, как успя да го познаеш това нещо. Добре. В какво ги обвинявате вие тия хора? Значи, аз това също исках да поясня, което казахте в началото, че ние не твърдим, че всички са лъжци. Нали, мога да допусна, че сред тях има и хора, които си вярват наистина. Има, примерно, това, случай, че си вярват, не ги прави по-малко лъжци от другите. Че сме се доказали. Не, имам предвид, че не лъжат съзнателно. Тоест, има разлика между това да лъжиш съзнателно. Някой ти да знаеш, че нямаш способности да твърдиш, че имаш. И това да си мислиш, че имаш способности и някакси сам себе си да убеждаваш също. Има случаи, примерно... В един и в другия случай резултат е един и същ. Да, мамиш на срещната страна. Да. Резултата... Да. Така ли правите? Аз не, аз съм се доказала. Е, как не? Как си се доказала? Аз съм нямала... Добре, айде сега, понеже Дани, който е сътрудник в предаването, каза, че аз трябва да ви изпробвам. Хубаво, аз съм... Да, айде сега, кажете ми в десния джоб какво държа. Значи. Добре, скажи. Не, те прекъсвам. Не, исках друго да попитам. Ето, държа нещо в десния си джоб. Кажете ми какво държа в десния си джоб. Нещо метално. Да?
метално е. Или монета, или някакъв ключ. Монета или ключ? Да. Вие сега. Това е топло четене. Защо е топло четене? Защото какво може? Не може да държите, примерно, слон в джоба си, не може да държите телевизор. Но може да. Обикновено какво държат хората в джобовете си? Държите ли ключове, или запалки, или. Така. Обаче аз държа нещо супер необикновено за джоб. Айде да ви видя. Да, така. Значи, уважавам вашето предаване. Не за първи път съм при вас. Много ме изненада изказването на тези млади хора. Не, ще ми кажете ли какво имам в десния джоб? Значи, защо мислите ние, че сме... Натискате копчета и почвате да говорите. Добре, ето. Значи, това значи са... Дани цял ден ми говори за това нещо. Разбирате ли? Казва, ще дойдат хора, които претендират, че имат свръхестествени способности, че познават, че разбират и така нататък. Най-елементарен експеримент е да ви попитам какво имам в десния си джоб в ръката в момента. Помните ли предишно ваше предаване, когато влезнахме при вас и вие казахте, познайте с какви чорапи съм. Аз го помня. Да. Така ли беше? Е, познахте ли с какви чорапи съм? Ами една колежка каза, че сте без чорапи. И вие казахте, вие го видяхте това. Да, разбира се, защото тя го беше видяла. Обаче сега няма как да сте видели това, което е в десния ми джоб. Аз специално... Добре, изкажи се. Добре. Чакай, че ще го избавя. С ябълката на раздора. Ябълката на раздора? Точно така. Тук... Защо с ябълката на раздора? Ами защото всъщност тук има един голям хубав раздор. Независимо, че е на голям хубав празник. Аз много благодаря, че ме поканихте. Аз вкъщи съм оставила двама георгиовци. Дъщеря ми Георгина и баща ми Георги, който ми е дал тези сили. Честито да са живи и здрави. Благодаря и ще на всички георгиовци. Ще се опитате ли да ми кажете какво има? Ще се опитам. Да, нищо нямате. Нищо няма. Да, нищо няма. Не е вярно. Вярно е. Да го вадя ли? Ще правите ли още опити? Да, въдете го. А? Да, въдете го. Се това не е важно. Ето. Така. Батерия. Това не е важно. Батерия. Какво имате? Метална е. Метална ли е? Метална е. Е, оставаше да е какво. Ами ето ги публикациите. Ето и може ли... Да, изкажи се, изкажи се. Добре, извинявам. Благодаря. Всеки човек имате има някакви способности. Отговорете ми вие. Да, има... Вярно ли е това, което твърдите хората? Вярно е. Аз подкрепям. Аз подкрепям. Даже ние в Фоето преди това се ръкувахме и разбрахме, че тук ще има някакъв хубав дебат. Аз заставам точно зад тях, защото действително има хора, които благодарение на тези някакви уж способности, те могат да печелят на гърба на бедния народ. А така ли е? Какво правите? А ние, ами аз имам, примерно, някакви изследвания, доказателства. Тя има изследвания, тя е от друга фундация. Аз просто не знаех, че днеска искате такива изследвания от нас и такива доказателства. Просто искам... Да. Много се извинявам. Искам да ви кажа, че за да може да се получи едно такова ясновидство, както казвате вие, човек винаги трябва да бъде в една спокойна обстановка. В никакъв случай не трябва да бъде в студио с камера и т.н. И трябва да бъде с едни положително настроени хора. Извинявайте вие, но вие понякога имате една агресия. Тя, тя е прекрасна. Да, това цялата нация знае да, за това. Да. Цялата нация е впечатлена. Тя е много хубава, аз я харесвам. Да. Не дайте да си мислите, че не ви харесвам. Не, аз не съм агресивен. Просто ви попитах какво имам в десния джоб и вие не можахте да ми отговорите. Няма никакво значение. Аз съм човек, който е сензитив, който има, разбира се. Ако вие наистина имате някакви... Ако наистина имате някакви способности, щяхте много просто да ми кажете, имате батерия в десния си джоб. Това е както ви казах. Защо вие всички на мен ми говорите? Ето ме, това са хора. Аз оставам за тях. Аз се отдръпвам. Няма повече. Аз ще участвам от вашата страна. Аз ще участвам от тях. Имат способности. И вие имате способности. Разбира се, че имам способности. Иначе как ще манипулирам хората? Предсказах това предаване, че аз ще участвам. Така ли? Предсказахте? Видяхте ли? Видяхте как участвате? Да. И тук съм. Искам да... Всъщност да използвам случая, да. Така или така и така сме в ефир, да. И така и така твърдите, че може, могат да ви бъдат доказани способностите. Те са доказани. Понеже, добре, понеже ние също сме, ние учим и сме в университет. И всъщност, поздравления. Това, което учим по една случайност е доста свързано с точно методологии, които са подходящи за тестване на подобни способности. И бихме искали да ви поканим. Благодаря. И не знам, ако има интереси от медията, това може да се получи. Дайте бе, хора, бе. Дайте, кажете ми какво сега, имате, ето хората ви твърдят. Това искам да ви попитам. Вие, млади хора, какво имате против нас? Не сте първите, няма да и сте последните. Тази битка се води стотици години. С всички ясновидци, с всички... Мога ли аз да кажа нещо? Не, просто да казвам. Отговоря. Ма няма да стане дебат, ако така се очаквате. Отговори, кажи. Добре, кажи, слушам те. Казвай. Значи,
няма доказателства за вашите способности. Това от сега мога да ви го кажа. И когато... Добре, за вас има. За никой друг няма, само за вас. Мога ли да го цитирам? Сега, първо, това, че вземате парите на хората, само по себе си е нещо лошо. Аз не взимам, мога да се прекръстя. Сега тук имаме, подготвили сме, намерили сме много случаи на вреда, от, нанесена от ясновидци, магове, медиуми и нали, подобни. Ходжи. Разбира се, че има такива. Наши град са отричате ли Ванга? Какво ще кажете за нея? Какво да кажа за нея? Тя, например, да ясновидска ли е? Или не? Няма доказателства за нея. И за нея няма доказателства. Да, за нея няма. Която е запознава цяла България и извън България. Добре, какво? И ясността и нищо не говори за нейните способности. И на колко хора е помогнала тази жена? На колко хора? На много и хора на не е много помогнала. Значи, при нея се ходили от най-простия човек. Чирков казва така. Аз съм работил в медицинска академия. Чирков казва така. Аз не съм Господ. Не мога да помогна на всички. Значи, така, аз не съм в това студио, и слушай ме, аз не съм в това студио, за да се доказвам пред когото и да било. Хората са тези, които му оценяват и знаят, и могат да кажат, дали мога нещо или не мога нещо. Пак ви казвам, това, че сте тръгнали да водите някаква битка, моите уважения, да. Добре, казах ви, тази битка се води стотици години. И ще продължава да се води. Мога да обясня защо хората не са тези, които преценяват дали вие имате способности. Защо? Ще го направите след рекламата по нова телевизия. Здравейте, гледате часът на Милен Цветков, където водим дебат за това имат ли наистина екстрасенсите, гадателите и всички хора от тази категория някакви особени способности. И понеже преди малко казахте, хората трябва да кажат, не е Ласкин, не е Варадинова, а хората трябва да кажат, нека да видя какво се случва в групата на предаването във Фейсбук, какви са отзивите на хората за това, което виждат в момента. Как ви оценяват хората? Каква ви е тарифата? На колко хора днес стълпявате, че имат външна намеса, за да не ходят по ходжи, леене на восък и прочие? В Библията пише, че е грях да се пророкува, и да ти пророкуват. Тоест, вие престъпвате Библията. Става веднага, ясно това? Веднага отговарям. Научно доказано вече, много отдавна... Не, ми отговаряте на мен. Пениална... Ето, вие преди малко, аз казах, аз и застанах. Ето го. Ласкин беше започнал да ни обяснява какво. Да, защо не може да се разчита на хората, на които се твърди, че помагате? Точно така. От комерциална гледна точка, нека, всички трябва... Не, не от комерциална гледна точка. Всички трябва само да го кажа. Знаят. Има едно нещо, което е. Сега няма да влизам в много детални обяснения, тях, но като цяло хората имат способността да обръщат специално внимание на сигнали в шум. Тоест, те имат такава тенденция да търсят. Това чисто еволюционно може да се обясни защо е така. Но идеята е, че когато се каже хората казват, че аз им помагам, това не може да се приема на сериозно, защото те се обръщат внимание само на попаденията. Тоест, вие като почнете така да стреляте на посоки и хората само се концентрират върху попаденията и забравят всичките пъти. Неуспешни опити. Верно ли е това? Да, разбира се. Има, точно така. Много има такива колеги или псевдоколеги, които... Даже мен не спират. Непрекъснато са полиците. Непрекъснато. Аз така. Затова казах, не искам сега... Когато дойдете да ви изследваме, ще кажем дали вие сте по-различни от тези на улиците. Всеки е еднакъв. Мерел, не те чувам. Ти беше много активна в началото, сега си супер неактивна. И трябва да ви кажа, че вашата теза доста издиша в момента. Както бяха нашите предвиждания, хората ще обърнат вълната срещу вас. Въпреки, че вие се... Как да няма да обърнете? Вие обърнахте вече, хората ви вярват. Много са факторите, които допринасят за това, че хората се връзват на такива неща. Всички сме чували за плацебо ефекта. Понякога е достатъчно просто да вярваш, че някой ти е помогнал, за да се почувстваш по-добре. Друго нещо е това, че нашите спомени са много уязвими. Те са податливи на грешки и на изкривявания. Мога да отида на екстрасенс и понеже съм се почувствала някакси... сякаш мога да се доверя на този човек и почвам да споделям. И после обаче в спомените си, понеже ми се струва, че е логично те да са отгатнали нещо, приписвам на тях някакви попадения.
Просто хората не винаги това, което си спомнят, е реално това, което се е случило. Добре, друга, за малко ме спечелихте, за малко ме спечелихте, за стана от тяхната страна. Да, за малко само ме спечелихте. За малко бях ви повярвал. Бях ви повярвал преди минути, просто ви бях повярвал. Въпреки, че не разбрахте за батерията, която е в ръката ми. Аз и не исках да кажа нищо. Така, искам нещо да попитам. Добре, разбрах. Вие казахте, че самото внушение помага на човек. Лошо ли е това? Да. Ама то не помага. Да, не е лошо. Защото едно е ти да си болен от рак, например, и някой да ти е казал, че ти разваля магията и ти да се почувстваш по-добре. И наистина в медицината се познават спонтанни ремисии и така нататък. Но това не значи, че човекът е излекуван. Ракът след все още там. Разбира се. Никой не трябва и да го твърди това. Разбирате ли ме? Доколкото разбрах, вие казвате, че признавате се, че нямате способности, но успявате много добре да внушавате на хората. Не обръщайте думите, не ги обръщайте в тази степина. Този въпрос внушението нещо лошо ли е? Защо защитавате внушение? Някога и с внушение, казват човек, когато психология се лекува. Психологията, пречете психологията ли? Даже много хора излизат от депресия чрез паранормалното и с психологията. Аз имам такива хора. Дете, мога да цитирам, дете от Сливен беше 33 дена в кома, с благодарение на моята сила и Божията сила, момчето излезе от Сливен, Пламен се казва. Ако ме гледат, нека да се обадат. Така, може ли аз да намерим разни случаи? Така, земетресенията в Хаити, наводненията в България, 112, ето, които ме гледат така. Кризисният щаб всичко знае. Ама нищо, аз го прогнозирам преди да стане. Наводнението. Започвам вече да ме дърпа към тяхната страна. Торнадото да ме дърпа към тяхната страна. Нямат аргументи, те говорят нещо. Значи факт е, вижте какво, факт е. Журналистите, които ме гледат да се обадат. Момент, факт е. Че може да се помогне, именно както казахте вие, с плацебо ефекта. С плацебо ефекта как? Това не е помагане, аз това искам да кажа. Плацебо ефекта е нещо краткотрайно, нещо, което е непредсказуемо, което действа на някой, действа на друг. Защо са паранормалите? Плацебо ефекта... Ами ето, аз обяснявам, ето. Има много случаи, в които плацебо ефекта... Не, губите ме, съвсем сериозно ме губите. Добре, аз искам да провокирате хубаво. Не, искам да провокирам. Вие идвате и мълчите. Разбирате ли, вие се обърнахте към нас и казахте, тези хора лъжат. Хората. Тези хора им крадат парите. И сега изведнъж не чувам аргументи. Не чувам аргументи. Аз това, което искам да кажа, е, че не ги познаваме тях конкретно, затова ги поканихме да ги тестваме. След това ще оповестим резултатите. Тези хора са част от групата, която вие визирате като лъжци, като измамници, като обирджи. Едно. Искам да кажа нещо, че това много е чудо. Едно нещо може да не помага, но поне не вреди. Значи това изобщо не е така. Има случаи, когато някой, защото се е консултирал с ясновидец, си е спрял лечението, си е хвърлил парите за някакви алтернативни лечения, умрели са от рак, защото си излекували. Хора от рак съм излекувала майка ми. Намерила съм хора миоми с 5 кила и половина. Кюстендилци, обадете се. Може ли да спитам нещо? Аз имам един въпрос към вас. Може ли да го задам? Извинявайте, госпожа Ангелова, искам да ви задам въпрос. Анакиева съм и съм се доказала. Малко сте разменени, да. Добре, няма значение. Наистина има хора, които лекуват и са лечители и са доказани в България. Професор Кобрат Томов, къде е той? Защо? Искам да ви задам един въпрос. Бихте ли ни позволили? Лили, вие не ми дадете да говоря. Нека да си кажете, радиостезията. Да, и не знам какво да направя. Ние не можем да си кажем аргументи. Добре, освен да викам по-силно. Слушам. Моят въпрос е, когато вашите способности са доказани, защо не е стандартна практика да съдействате на полицията при разкриване на случаи? Работа. Има ли доказани случаи? Аз ви отговоря на този въпрос. Аз мога да ви кажа защо не е стандартна практика. Защото когато да е правено това, не дава резултати. Не дава резултати. Това не е сериозно. Това не е сериозно. Всеки може да напише на сайта вестник или в интернет. Вестник Мистика. Вестник Мистика. Ако някой смята, че това мога да го приема на сериозно. Рубриката е Мистика. Вижте, трябва да е потвърдено от независими източници. Не някой, който се предубеждението, че вие помагате. Англичани са непотвърдени. Българи ще се качи на луната, моето ми, че запомни го. НАСА, Пентагона, всичко демно отгоре. Много има по темата да говоря. Вие в момента само цитирате случаи, когато сте познали нещо. Първо не знам дали не сте го познали. Това не е сериозна източник за мен. Когато дойдете в университета да ви тестваме...
така, изчакате само да кажа нещо, така, и после ще си кажете вашето неща. Добре, добре. Не може човек да се втръща в попаденията и сега ще ви обясним, ще ви дам един много... Първо не ме познавате, нали? За да говорите. Представете си, че сложа 50 кибритени кути и в 25 от тях... Това са детски игри, моля има... ми се. Детски игри. В 25 от тях има златни монети. Слушай, 50 хиляди пачки и пари ще ги позная. А в останалите 25 има обикновени метални монети. Сега не говорим и... за ясновидци, не може... говорим за факта, че ние всъщност помагаме на хората по някакъв начин. Да. Аз съм сензитив и усещам хората... Искам да ви питам дали си водите статистика от всичките хора, които са се консултирали при вас, на коя част от тях сте помогнали. И как сте го потвърдили, освен че някой се е върнал при вас и ви е казал, вие ми познахте много добре, почувствах се по-добре. Да. Мога ли да знам? Има ли друг начин? Ние казваме, че това обяснимо е психологически. Няма нищо свръхестествено. Или специално тук. Ще ви попитам нещо. Има ли научно доказано някой да е изледнал с статия, да каже нашите способности какви са и откъде? Да. Аз не съм... Кой? Има много. Има... Къде? Чували ли сте за Джеймс Ранди? Чувал съм. Какво знаете за него? Само, че се занимава с тези неща. С какви неща? Вие сте прочели няколко книжки и тук искате да ми докажете, че ние не помагаме на хората. Виждаш ли как ти прилага трико? Виждаш ли, чувала съм, че се занимава с тези неща. Естествено, ти къде си тръгнал? Аз не го познавам. Не мога да кажа, аз познавам. Къде си тръгнал? Няма да може да си довършите, това ще има втора серия. 80-50-185, обърнете се към нас, Милен. Маймунка на tv.bg. Останете с програмата на Нова телевизия.